Казвам се Антония Славова и се занимавам с производство на натурална козметика. Всъщност то не беше решено като бизнес първоначално. Аз просто започнах да се занимавам с производство на натурални продукти покрай раждането на големият ми син. И като споделях с познати за какво се занимавам, защото така доста ми се разшириха, нуждите от продукти, които аз използвах всъщност. И просто много хора започнаха да искат да споделям с тях, в смисъл да им правя и на тях продукти. И в един момент вече се оформи така и от приятел подхвърлено идеята, защо не си направиш страничка, защо не го оформиш като бизнес, така и всъщност така се получи като бизнес. Не беше предварително решено да бъде бизнес. Значи за мен така или иначе мотива беше продуктите да са изцяло натурални, те са изцяло биоразградими, ползвам само пластмасови, само стъклени опаковки, избягвам изключително много пластмасата. Само в минимални количества, където вече няма как, в спрейчетата, помпичките или стикчетата за устни. Така че екологията и натуралното като продукт винаги са ми били основни, но така или иначе, за да стане бизнес, е нужно човек да се съобразява и с другите фактори, включително и икономическия, защото няма как иначе да се оцелее. За нововъведения има доста информация. Всъщност аз членувам в няколко форуми международни, включително и Българската асоциация за парфюмерия и козметика. Те правят форуми от време на време, но има достатъчно много информация откъде да се намери за нововъведения. Разбира се, ако някой сподели някакъв качествен опит с мен, също съм. Даже го предпочитам, защото това е вече минало през човека. Човека е минал през нещо, но като цяло се информирам от всички възможни страни, откъдето мога да намеря информация. Като вече, тя така или иначе се причупва през нуждите, смисъл, какво конкретно би работило за нас. Да. Защото ние сме микропредприятия с доста специфики. Да, не сме изобщо силни в маркетинга ни. Всъщност, това, което на нас ни помага, ни помага в бизнеса, е, че с времето продуктите просто се харесват и нашите клиенти сами препоръчват продуктите на други клиенти. Аз преди доста пътувах, ходила съм на много изложения. Всъщност, може би това беше моята, маркетингова стратегия. Беше просто за да запозная хората лично с продуктите. Ходила съм на много изложения, свързани с здравословни продукти, с козметика само, включително и на такива фермерски маркети. И там всъщност хората на място се запознават, могат да им разкажа, имаме и тестърчета от някои продукти, могат да пробват. И всъщност това като маркетингова стратегия при нас работеше най-вече, защото когато човек пробва, му харесва, взима си и после с увереност го препоръчва и нататък. Може би нямаме добра за сега разработена, бихме искали може би да си осигурим повече присъствие, да кажем, в социални мрежи. И така имахме много хубаво сътрудничество с една дама, инфлуенсър, мисля, че така. Не съм сигурна, защото блогът е много интересен, но да, инфлуенсър е просто така с рядко качествено, интересно и забавно съдържание, но само с нея за сега сме се свързали, така тя всъщност просто опита продуктите и изрази лично мнение, но имаше така доста интерес като маркетингова закачка от наша страна, но всъщност, честно да си признаем, нямаме такава добре разработена постъпкова маркетингова стратегия. В моя случай със сигурност бих разчитала на специалист. Не чувствам тази област като сила. Дори, не че нямам интерес да се информирам. Попрочела съм някаква информация, за да се ориентирам, но със сигурност бих се доверила на добър специалист да ми разработи маркетингова стратегия. Просто е специфично
И има хора, които някакси са се опитвали така, по-скоро в разговори, необикновени, нали, не като ангажиран човек, нали, с идеи, но някакси нашият бранш и конкретно така и козметиката, и натуралната козметика са доста специфични и не са... Нужно е да се пречупи малко маркетинга за тях. Не може конвенционална маркетингова стратегия просто да проработи, нали? Така че, наистина, ако е един добър специалист, по-скоро. Ами, по принцип, устойчивостта на моят бизнес се дължи на факта, че всъщност ние имаме клиенти, които ни са запазили като клиенти още от самото създаване на продуктите. Това, което е плюс при нас е, че не е изцяло водещ икономически интерес. Ние не сме развалили по никакъв начин нито една рецепта, не сме променили качеството по никакъв начин, даже се стараем непрекъснато да ги усъвършенстваме. И всъщност това при нас работи много добре. Аз мисля, че това навсякъде би работило, когато човек си пази качеството, нали, и всеки клиент знае, че върне ли се, ще си вземе това, което си е взимал и предишния път, нали, е много добра стратегия. Да. Нямам друго. Иначе, като за развитие, смятам, че бранша предлага много възможности в момента, защото натуралното е доста, как да кажа, тенденция, тренд в момента. Хората се интересуват, нали, къде повече, къде по-малко, но почти всеки иска да пробва нещо, да го види какво е и така. Така че има възможност. Ами, предизвикателствата са много, но като цяло най-тромаво, разбира се, са документациите. Въобще много е, как да кажа, законодателството във връзка с козметиката е много устаряло. Отделно от това няма профилиране на законодателството. Нали? Ние всъщност като едно микро, изцяло натурално предприятие е нужно да се съобразяваме с изискванията, които ги има за огромни, как да кажа, конвенционални концерни, да кажем като Ален Мак или... Да, корпорации. Корпорации, да, козметични, които са първо принципите им на козметопроизводство са съвсем други, нали? Те са изцяло, как да кажа, конвенционално решение, а при нас всичко е изцяло натурално, много семпло и някакси не би трябвало. В смисъл, хубаво е да се специализира законодателството за такъв тип. Ами не сме стигнали до такава коопериране. Да. Иначе така са мои идеи преди, но просто времето е голям фактор, естествено. Иначе да, може би това би било, как да кажа, една добра възможност, ако повече колеги от бранша се обединим и искаме някакви промени, защото има нужда, да, наистина. Просто закона реално за козметика се променя частично от време на време, но нищо генерално, дали някакви съвсем дребни, които даже в повечето случаи утежняват, защото наскоро трябваше да се пренаписва цялата документация, за да се уточнят някои съставки на етеричните масла, примерно, които трябва да се добавят в етикетите, което е още повече, нали, усложняване на... Но това е, за мен това са основните стъпки. Също има доста... имам лично аз доста трудности с намирането на опаковки, защото имам много изисквания, нали, примерно аз предпочитам да не ползвам пластмасови капачки за бурканчетата. Малките бурканчета са доста трудно, как да кажа, да се намерят с малък капацитет, такива, които, нали, не са с пластмасови капачки. И така и такива, но това са за мен дребни неща. Което можем да намерим на българския пазар, включително и масла, нали, които ползваме, и съставки за козметиката. Всичко, което може да се намери от качествени български производители, се взима от български производители приоритетно. И само вече съставки, които няма как, нали, примерно какао, кокосово масло, такива, които са не български по принцип. Тогава тях си ги набавяме. Те са биосертифицирани. Работим дългогодишно с една фирма от Шри-Ланка. От малки фермери ги взима. Ами, по принцип,
правим възможното, нали? Имаме се разделно събиране, разбира се, на отпадъците. Гледаме да потребяваме минимално, в смисъл да стигнем до минимален отпадък и вече само което е неизбежно, невъзможно, но така или иначе при нас успяваме много голяма част от отпадъците да ги събираме и да ги... Просто такъв тип неща се ползват, че разделното събиране при нас. Бих обесърчавала младите хора, те трябва да пробват, независимо дали ще успеят или не, но е много важно да се пробва, защото винаги това е опит положителен, независимо с какво завършва. Пътят е важен, но по принцип да, бихме могли. Според мен единственото, което мога да добавя е, когато някой реши да прави бизнес, да си избере нещо, което искрено истински го вълнува, много му харесва, защото трудности има във всяка една област. И ако нещото не ти харесва истински, най-вероятно ще стигнеш до отказ. Но ако ти харесва истински, се бориш и след проблемите, и с проблемите, и с всичко. От самите години се въздържаме да си направим фирмена кутийка, точно защото не можем да си направим така да е красивичка и модерна, а за да рециклираме кашони, които взимаме от магазини, примерно тук долу от магазина, те като се опаковат всякакви неща, нали, те имат козметики, работи, най-различни неща имат тук в магазина и те ни дават кашони. Изпращаме пратките в тях, нали, ни правим специално нова кутийка, за да изпращаме, макар че, нали, знаем, че е много по-красиво и модерно, но трябва да се помисли в този план. Това е спасението за мен с боклука. Всъщност при използването на неща, дори не смятам, че хората трябва да се отказват, да кажем, от пластмасата. Разбира се, хубаво да е максимално чиста и всичко останало. Важното е тя да се рециклира, да не е само взимаш, хвърляш, взимаш. Има си неща, за които просто ти е нужно да ги сложиш пластмаса, нали? Дали ще е нещо мокро или турбичка. Просто е важно да се преработва. Това е.